Осемчленната втора група от 27-та национална антарктическа експедиция заминава за ледения континент. Те ще пътуват в 19 часа и 5 минути с полет от летище София по маршрута София-Рим-Сантьяго-де-Чили-Пунта-Аренас. Групата включва ръководителя на експедицията и директор на Българския антарктически институт професор Христо Пимпирев, климатолога професор Георги Рачев, геоморфолога професор Александър Сарафов и професора по геология от университета в Улан. От Пунта Арена с участниците в експедицията ще бъдат превозени до съседния остров Кинг Джордж с военния самолет на бразилските военно-въздушни сили. Оттам до българската база Свети Климент Охридски на остров Ливингстън ще пътуват с военния кораб на колумбийската армада Венте де Хулио. По време на експедицията ще бъдат реализирани 6 нови проекта, финансирани от Министерството на образованието и науката. Те са селектирани от над 30 заявени от специализиран научен съвет към Националния център за полярни изследвания на Софийския университет, съобразно строгите критерии на Европейския съюз. В базата ни вече работят по проектите си биолозите доктор Ралица Зидарова, която изучава кремъчните водорасли, и доктор Любомир Кендеров, който с леко водолазен екип ще наблюдава екологичното състояние на акваторията около базата ни.